Първата копка като символ на началото на обновяването на училищните сгради бе направена в двора на Професионалната гимназия по строителство, архитектура и геодезия. С това стартира и изпълнението на договора по модернизация на образователната инфраструктура не само на двете търновски училища, но и на Професионалната гимназия по електротехника и електроника Михаил Ломоносов в град Горна Оряховица. Договорът за трите гимназии възлиза на 4 милиона 292 хиляди 665 лева и е в изпълнение на проект обновяване и модернизация на регионалната образователна инфраструктура чрез подобряване на материално-техническата база на 17 държавни професионални гимназии в системата на Министерството на образованието. Проектът се отнася за областите Велико Търново, Габрово, Русе и Търговище. Защо ремонтите започват сега, дни преди Коледа, а не през лятото по време на ваканцията? Тъй като имахме дълъг процес на проектиране след повече от 4 години чакане за одобряване на проектите, успяхме да ги финализираме и да входираме в Министерството едва преди няколко дена. Така че смятаме да не губиме време и тъй като имаме доста вътрешни ремонти, времето го позволява, деца няма. Смятаме, че е удачен момент да започнем. Основните дейности в трите гимназии са проектиране и изпълнение на ремонтни работи, като нови мерки за енергийна ефективност, подмяна на отоплителни, ВИК, електроинсталации, ремонт на спортни площадки, дворни пространства. Ще бъдат създадени условия за достъп на хора с увреждания. Срокът за изпълнение е краят на 2021 година. Нашето желание е да успеем да приключим преди старта на следващата учебна година. Националното финансиране на проекта възлиза на 2 милиона и близо 800 хиляди, а финансирането от Европейския съюз на 16 милиона и малко над 142 хиляди лева.